Дами и господа, този поздрав е специално от Исус машината. За неговите две деца Бизон и Джеве за стената на Исус машината. И за неговата съпруга Рафа, като с този поздрав той казва, че много обича жена си и децата си. Играя по свои правила, аз съм си седмият играч. Няма празни приказки, тук говоря делата. Пазете се, Исус е много луд за жената и децата убива, не се подсмива. Слушайте сега добре, Исус машината говори от сърце. Всичко прекрасно. Погледни ме в очите, там няма капка страх. Всичко, което докосна, го превръщам в успех от прах. Без подаръци, без празни обещания, чист фокус, чиста сила. Един човек, лидер, една цел, победа, пълна власт, уважение. Един вълк, една съдба, най-силният в града Исус без капка лъжа. Сам си е закон, сам си е цар, качи се на върха с огън и пламък като удар. Богат на воля, богат на чест, света е негов тук и днес.